представяме първият тизър на наследника на Аниплей! Хайде с нас! Хайде! Лиме, какво правиш? Режа стикери. Подготвям, така да се каже, гадни храни. Синьо сирене. Свинските уши или гнусната риба. А иначе някой ще го яде ли? Вълнението започна още в бекстейджа и нямахме търпение да излезем да разкажем всичко за света на наследника. Задаваха ни въпроси, а за всеки грешен отговор трябваше да ядем ужасни храни. Сирене с солната зелен. Имаше някои храни, от които направо ти се иска да избягаш. Единственото нещо от това, което аз не исках да ям. Дойде момента за най-вълнуващата част да покажем ексклузивно кадри от филма. Нямаме търпение всички да гледате наследникът в кината този септември. А веднага след това имахме възможността да се видим с всички вас, да ни зададете своите въпроси. Вълнувате ли се за наследника филма? Да! И разбира се, да спечелите уникални награди, като първият плакат на филма и уникални стикери. Печеля стикер! Разбира се, събитието завърши с поредният брак на Линшо. А вие не забравяйте да гледате наследникът в кината този септември.